Здравейте, малки приятели! Това е първият брой на извърче за месец януари, което значи и първи за 2015 година. Ето тук е момента да ви честитим настъпването на новата година и да ви пожелаем щастливо детство, много приятели и много успехи в училище, в спорта, в изкуството, който с какво да се занимава. Бъдете упорити и успехите сами ще дойдат при вас. А ние ви обещаваме, че през новата 2015 година ще можете да разчитате на нас. В никакъв случай няма да ви изоставим, а напротив, ще бъдем близо до вас. За да можете, винаги когато пожелаете, да черпите сили и вдъхновение от фолклорното изкуство. Точно като сега. Гледайте! Повдигнато настроение от коледните и новогодишните празници. Продължаваме напред. По традиция нашият народ се весели с много песни и танци. Затова и днес тук при нас те ще бъдат в изобилие. След танцовия старт на днешната ни среща сега продължаваме с песен. Корекция. Две песни. Добре, две. Още по-добре. До радомици, от рубци до радомици, за радомици.
добра среща във Велико Търново. Честитя ви тези високи отличия, които спечелихте заслужено. Нека сега да представите състава за нашите зрители. Нашият състав се казва Изворче. Наистина пием от извора, обогатяваме се и ни е много радостно, че можем да задоволим и публиката с нашето изпълнение. Тук за кой път участват децата? За втори път. Какъв е репертуара на състава? Обикновено използваме песни от нашия район, от Северна България и от Северозападна България. Автентични извори, изворни песни. Издирваме ги, учим ги, децата с удоволствие пеят и им доставя удоволствие. Това са деца от СОУ Свети Климент Охридски, село Зверино. Колко деца учат в това училище? Около 300. Но това са желаещите да пеят народни песни? Не, има много желаещи. Много са желаещи и танцори имаме, и певци. Но тези дечица има ново попълнение. Едната част за първи път идват тук и предполагам, че много им харесва. И да цъфтят усмивките им от радост. Работите с деца, смятате ли, че фолклора по някакъв начин ги променя, възпитава, оформя мирогледа им? Разбира се, даже искам да ви кажа, че напоследък за мое удоволствие децата повече предпочитат фолклорната, народната музика, отколкото всякакъв друг вид съвременна музика. Обичат да пеят. Да обобщим, какво е фолклора за нашия народ? Ами това е живата история, това е извора, това е българщината, това е ценността. Благодарение на него сме пребъднали и предполагаме, че нашите песни ще се носят из в бъдеще. Други години до сега, така е през 2015-та. Задължително присъствие в Изворче ще има рубриката Загадка. Няма да я пропуснем и днес. Още повече, че в този брой на предаването ще трябва да преминем през пълния регламент. Което значи, че ще трябва първо да припомним загадката от месец декември 2014 година. След това ще съобщим верния отговор и ще обявим имената на победителите. Накрая ще ви зададем новият въпрос за месец януари. Сега започваме с припомнянето на въпроса от 12-я месец на 2014 година. На стръмен баир, гъста гора, под гората, гола поляна. Под полянката, две езера,
Две падини се гушат на сянка. Под езерата скала куха, през която вятър духа. А под скалата една пещера. Що е то? Припомнихме загадката за месец декември. Отговорът е човешкото лице. В тази гатанка то е описано чрез природни картини. Но може би някой от вас се спомнят за нас детска игра за лагалка, която също описва човешкото лице. Замазала баба тавана, замазала стените, измила пода, затворила прозорците, затворила вратата и врътнала ключа. Поиграхме си, сега нека да се върнем към загадката. Време е да видим и чуем имената на нашите трима победители от предходния месец. DVD диск за верен отговор на загадката от месец декември 2014 година ще получат Петя Малинова, град Несебър, Татяна Петрова, град Лясковец, Михаела Костова, град Червен бряг. Продължаваме по регламента на рубриката Загадка. Следва новият въпрос, което означава въпросът на месец януари. Слушайте и гледайте внимателно. Кой от показаните пет танца е български? Танц номер едно. Танц номер две. Танц номер 3. Танц номер 4. Танц номер 5. Че всички редовни зрители на Изворче няма да имат затруднения с тази загадка и ще я решат много бързо. Адресът на за отговори е град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за детско фулклорно предаване и Изворче. Телефонният ни номер е 062 62 34 64. Имейлът на предаването е izvorchetoklomba@abv.bg. Отговорилите вярно имат възможност да спечелят награда. Наградата е DVD диск с народни песни и танци. Крайният срок е до края на месец януари. Обичаите, които се изпълняват на нова година, са много. Но най-популярни са сурвакането и ладуването. Докато сурвакането се прави само на нова година, то при ладуването не е така. Момите ладуват на нова година, на Гергьов ден и на Еньов ден. Днес ще видите как се ладува в първия ден на новата година. Ладуването е гадаене за женитба, изпълнявано само от момичета. Той има още няколко наименования. Например, топене на пръстани, тайлада и дори дайлада. Друга, да, и да, да, видя. Хайде,
чак вода в менчето, че като дойдат момите и ергените, всичко да е готово. Да сложа ечемик в менчето. Служи, служи. Аз пък ще сложа жито. О, няма да слагаш жито. Защо? Знае от баба, че жито не се слага. Добре, няма да слагаме жито. Я да украсим това менче, за да е хубаво, както са хубави момите и ергените. Хайде, хайде! Започвайте! Трябва да сме готови преди да дойдат момите и ергените. Не трябва да се бавим. Украсявайте! Украсявайте! Чакайте да сложа малко здраве с наменчето. Служи, служи! И аз искам да сложа от моят здравец. Хайде, направете място и за нейния здравец. Хайде! О, като гледам, много хубаво стана менчето. Дали ще са хубави момите и ергените? Как да е хубаво това менче? Хубави ще са! Как няма да са хубави, като са млади? Аз ще сложа чимшир на менчето. Няма да го слагаш! Защо? Чимшир не се украсява, украсява се само със здравец. Добре. Чувам песен! Ще отида да посреща момите и ергените. Носим ги! Хайде тогава, пускайте ги в менчето! Пускайте ги, пускайте ги! И дома някой не си е забравил пръстена! Не сме, не сме! А сега да видим, кой за кого ще се ожени? Ами на когото, какъвто му е късмета! Жълто було трески избира, дай ла! Сватба, сватба ти е на късмета. Още тази година ще бъдеш булка. Е, като е речено, ще бъда. Ще бъдеш, ще бъдеш. Искри скачат на кузмичка, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моят, моят е пръстенът. За кова? За кова ще се ожениш? Е, че той е много хубав за наята. Хубав е, хубав е за наята. На стол седи книга, пише, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моите, моите пръстена. Даскал, даскал ти е на късмета. Айде на нашия даскал цел. Щом искаш да е той, той да бъде. Дано, дано. Синьо небе, ясна звезда, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моите, моите пръстенът, не моите пръстенът, моите пръстенът. Защо спорите? Защото пръстенът е мой, не моите. Погледнете го хубаво и вижте на коя е. Е, не е моя пръстен. Аз нали ти казах, ама ти като спориш? Хубавец, хубавец ти е на късмета. Но и аз съм хубава, я ме погледнете. Хубава си, хубава си! Босо зайче на партина, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моята е, моята пръстена. Засирах, засирах, ще се ожениш. Е, не ми се искаш, ама... То не може всички да са богати. Той пък ще е богат по душа. Дано, дано! Гривни жвакът мод възглаве, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моят е, моята пръстена. Мале, за злата ще се ожениш. Ще носиш все злати накити. Е, като ми направиш, ще нося. Ще ти направи, ще ти направи. Шитари за недошита, дай ладоло. Бръкни буне, извади пръстен, дай ладоло. Моята е, моята пръстена. Младна. Ще се ожениш. То не ми се иска толкова млад да се загумя. Тя е млада, ще е млада. Дано, дано. Пръстените свършиха.
Чухте кой за кого ще се ожени, а сега да се тропнем и едно хорце. Да си тропнем, да си тропнем! Але божур в градина Мариано. Финалната права сме приятели. В духа на нова година можем да ви пожелаем само нова година, нов късмет. И за много години. Бъдете с нас и следващата седмица, когато фолклорното напяване и надиграване с визорче ще продължи. Довиждане!